Здравейте хора, аз съм София и днес ще ви покажа няколко видео песни с чашки. То песни са или просто игра. Първата песни игра, тази ще взимам една чашка, тя е прозрачна, не мога да си я видя. Правим така, така, два, после така, после един път така, значи. После ставаме така и един път, значи. Сега, ей така, пащаме с... Значи, аз имам две страни. Всъщност тази ми е дясната, тази ми е лявата. Някой може да си мислят, че тази ми е дясната, а тази ми е лявата. Така че не си го мислете. Сега, с дясната ръка, т.е. лявата, аз ще го объркам, взимаме и правим така. После, докато превъртане, правим и така. И така. Значи, и това с две чашки са малко по-трудни, така че да видим. Правим така, както в началото. Така, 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 така. Сега да пробваме набързо. И това е. И това е от мен днеска. Знам, че клипът е много кратък. Просто ме очакват много неща. Но обещавам, че ще натрупам видеоклипове. 10 искам най-много. Или най-малко. И... Добре, ще затварям. И от сега ви казвам чао. Да правя още много клипове. Това ми е обещанието.